Здравейте, приятели на Скакоантиви, аз съм Рос и продължаваме с Dirt 3 на International Skirmish Rallycross LA Coliseum. Два тура. Ще избера... Аре това, просто е така за кеф. Мисля, че карахме с нея вече на световното турне. Но нищо, сега ще пробваме тук, където ще са най-новите коли в автомобилният спорт. Да се надяваме да успея да мина поне две събития от този турнир днес. Знаете, общо са 7. WebZoll. И аз съм фен на Mitsubishi. Всъщност това не съм сигурен дали съм го карал, де. О. Аз се бъркам май с едно Subaru. Но това е без значение да се надяваме да успея да взема първата позиция още в началото, където са по-малко тази писта малко е коварна с тези скоци. И хайде да направя необходимите... Ехе, какви бяха тези? Ау. Така, асфалт ще бъде 33%. Така че няма да бута много-много. Опонентите ми са Бенсюлим, Фернандес, Дуес, Смецки, Равелия, Гарсия и Константини. Аз забравих за кой казахте как се произнася точно. Но нищо, аз ще съм, предполагам, 7 или 8. 7, вашето ще не съм 8. И стискайте палци, 3 обиколки, тук на първата врътка. Атака от вътрешната страна, завъртане тук на някой състезател и успях да завзема цели 3 позиции до още на първия завой. Сега атакувам и Бертран Дуес, успявам да го изпреваря и ето че Естебан Фернандес, един от най... О, доста лошо пасиране на колата от моя страна. Загубих си позицията четвъртата, но ето че веднага си я завзема отново лек контакт с... Сюли в момента Дуес ми атакува, обаче не успя да си върне трета позиция. Знаете, Естебан Фернандес е един от най-инфарктните пилоти, тъй като винаги си губи първата позиция. Нека да видим тук дали така ще стане, дали ще се завърти отново. Ето Сюлим тук много намали, успях да го изпреваря, сега излизам с по-добра скорост тук. Няма да казвам за ускорението, но скоростта ми просто е по-добра, тъй като взех по-добре завоя. И ето че на този завой успявам да взема още една позиция. Джейми Гарсия се движи пък на четвъртата позиция. И ето че битката за първата позиция ще бъде между мен и Естебан Фернандес. Мисля, че по чудесен начин взех този завой. И ще се опитам да увеличавам своята предна лека по лека. Но изключително ми е интересно какво ще се случи с Естебан Фернандес, дали ще си задържи позицията? И ето че затварям тази втора обиколка, като започвам същевременно и последната световен рекорд от моя страна. Подобрявам и подобрявам своите постижения все повече и повече. Сюлима продължава да се движи на трета позиция, малко ми лагва играта. Не, че ми лаква, ми си насича. Понеже тегля нещо. И доста тихичко стана край мен. Естебан Фернандес се удалечи доста. Сега ще видим на каква... За каква предина става дума. 2,7 секунди. Е, тук е станала някаква катастрофа. Аз леко подходих отново към този завой, въобще не искам да рискувам на него. Тук също с моите опоненти, виждате цяла секунда, печелят спрямо мен. И не, без никакъв проблем, това първо състезание за този клип завършва за мен. Определено Rallycross-ът ми е най-силното състезание до този момент. Равъглия, който стартира 8, пък завърши 5-ти, Дуес 6-ти, Константини 7 и Смецки на 8 позиция. В момента ще ми е достатъчна и втората позиция, за да спечеля това събитие. Rallycross в LA Coliseum.
5 обиколки на този втори тур, ще имам повече, за да мога да поправя грешка, която бих допуснал. Да се надяваме да не допускам все пак, тъй като да мога да се насоча и към третото събитие на този турнир International Skirmish, който лично за мен започна доста трудно с бъгитата. Но това второ събитие по всичко се личи Rallycross-а, че ще бъде спечелено. Мен може би... Може би същите настройки. Аз всъщност се търм... Охо, значи... Няма да са точно същите настройки. Е, така ще са. Finish without rolling or spinning. Добре. Да, 300 репутация, да видим дали ще стоя да я взема. Всъщност видях и бонус репутация. Не видях бонус репутацията от миналото състезание. О, вау, започна на пета позиция. Това е много готино. Да видим сега смески дали ще я задава. Успява да вземе пета позиция, но бързо я изгуби тук. Втората позиция означава спечелване на събитието от мен, само че няма да бъде чак толкова лесно. А това не е Тармак, не знам защо го причислиха към него. О, да, сетих се коя писта е това. Мухамед Бен Сюлейм е пред мен и ако искам да завърша първи, обаче задължително трябва да го изпреваря тук. Ето свърши първата обиколка, виждате колко са кратки само. Много бързи турове, около 30 секунди. Ето го, мой основен опонент Естебан Фернандес, който в момента се намира втората позиция. Джейми Гарсия, който завърши четвърти, пък сега е първи. Ако завършим по този начин, няма да има проблем за мен да... Грешка на Джейми Гарсия отпред. Все пак успя да запази своето място. Тук не оставих ново място за Мохамед Бен Сюлейм и го забих в стената. Да и така да завършим печеля събитието. Заедно с Естебан Фернандес, сега ще опитам атака от външната страна. Сега ляв вътрешен, успявам да го завзема и продължавам своето. Не знам какво да кажа в следващото число. Продължавам своята офанзива срещу Джейми Гарсия. Виждате обаче Мохамед продължава да е четвърти, а Естебан Фернандес, както видяхте, не знам дали видяхте също с картата, ако искате се върнете. Той направи грешка за въртане или нещо подобно, което означава, че Мохамед Бен Сюлейм го изпревари в момента също. Мохамед е точно зад мен. Гарсия обаче кара доста нестабилно на първата позиция, защото взима най-лошата траектория по пистата. Много отвътре взима завоя. Въобще не влиза с голяма скорост в него. В момента първите трима сме дупе до дупе. И последната обиколка вече започва да тече. Ето за тук ви говоря, сега взе по-малко по-добра траектория, но Джейми Гарсия печели състезанието тук, второ състезание. Успя да вземе 10.6 за Сюлейм Фернандес. Равъглия този път на 8 позиция. Константини е пети, така нататък, така нататък. Ето, успях да спечеля убедително с 3 точки. Естебан Фернандес на третата позиция, четвърти Мохамед Бен Сюлейм и виждате останалите. Много добро започване на този епизод. Сега ще продължим към следващото състезание, което ще бъде или опит, или завършване на състезанието. Знаете, завършване на състезанието означава златен медал при DC Compound или пък победа. Да, взел съм и двете бонус репутации. Това е страхотно. 50 точки нови. И смисъл отключи същото. Hey Ross, мерси. Следващото състезание ще бъде Джимкана. О, това ще... Джимкана май беше. Така, да, сега ще го започнем. Нека да започваме с това предизвикателство. Два пъти по минута и 30. И Ford Fiesta Джимкана 3 предполагам.
предполагам. Мисля, че най-добре съм с Ford Fiesta-те тук, тъй като са по... по-малки коли. Не са като, например, Subaru-то, с което доста занася, макар че този специално Ford не ми изглежда от къса... не ми изглежда много къса кола. Не, добре, добре. Така, знаете, тук трябва да направя определен брой точки. И задължително трябва да съм първи в едното, иначе няма как да стане, тъй като тук победителя обикновено е един същ. От компютрите. Стадиона не е пълен, все още няма. Фу. Харисън Сюлим, Рамос Танер, Фаусти тук, Кристиансен, Халидей и Лорент. О, това ще бъде тежко, тъй като отдавна не съм правил фристайл. 327 000 точка от страна на Пьер Лорент. Вие казахте също така, че тези си дават най-много точки, така че трябва наистина да ги пукам. Ооо, ужасно почване. Ето тук още 9000 точки. Важното е да не се удрям, до останалите неща са бонус, така да се каже. Така, нека да взема... Ей, за това говоря. Сега ще трябва да направя, може би, скок. Малко време остана. Не мога. Ох, много е трудно. Наистина ми е трудно. Фристайлите са ми доста тежки. Трето място. Няма как да взема първата позиция, така че ще рестартирам. Даже мисля, че е добре принципно да го играя на малко по-ниска трудност. Виждате 280. Всъщност не съм чак толкова далеч от първата позиция, но... или поне втората. 328 хиляди. Сега ще видим. Вторият ми е опит. Лош. Спуснах тук цели 6000 точки. Слабичко, слабичко каране тук. Сега трябва да взема тези 9000 точки задължително. Обаче на публиката ще вземе да ви писне, че правя едно и също. А, така се правят точки. Ще ви ги зачете ли? Да! Йес! Първо място! Точно това се... чудих дали ще ми зачете точките и... все пак ми ги зачете Танер Фауст. Трети, останалите няма начин е Пьер Лорент. Те, това са моите конкуренти. Йо! За миг си помислих, че няма ми зачете тези тройни точки, но стана. 9000 по 3. 27 000 точки само накрая. Определено, когато направите Dirt 3, така да се каже, молд, трябва да вземате тези 100
студопори, както вече ги наричам. Тъй като сами виждате колко точки ми даваха само накрая за това нещо. И в момента ми трябва само втора позиция, въобще даже не ме интересува първата. Сега ще видите Танер Фауст, че ще е първи. Ако пък не е първи, даже и третата ще... Не, виждате, да, ясно беше, че ще бъде. Така. Дори няма смисъл да ги удрям в момента, затова не го правя, ако се чуете. Хоп! Хайде, хайде, пада! Виждам, че тук няма много обаче неща за правене. Само дрифта, аз на дрифта съм доста предпазлив, тъй като е много трудно. Опа! Изпуснах момента за 3. Може би, или? О, прекрасно! Мисля, че ще взема втората позиция без проблем. Виждате 30 000 точки само. А, само и аз пък. Не! Лошо! Още... И първа позиция точно с тези 3 стодопора. Супер! Браво на мен! Определено съм станал много добър, да, да, го впусти едва на едва. Но докато се припомня кое, колко и как. Но определено най-хубаво е да взимате 100 допорите. Извинявам се. Та, тези табели, не знам как се наричат. Когато имате 2 или 3, защото общо взето, вижте, само разликата е убийствена. 9000 за 3 вместо 18000 за 3 или пък ако сте на Dirt 3 Mode 27000 за 3. Ето го финалът. В следващият клип продължаваме с Рали Финландия. Карали сме тук, печелили сме, също с доста интересно беше. Тук ще са обаче две отсечки само. Не отсечки, а два етапа и до тогава.